табора AzaBaxBG и днеска ще направя една томбла в сървъра Ender PvP. Ще има два победителя. За да запишете, първо трябва да се абонирате за мен, да дадете лайк на клипа и да коментирате с запис. Па някой ми звъни, само да направя много чеш, извинявам се, видите. Запис тире вашия ник, нали, примерно BaxBG. И после пак тире и скайпа. Ей тире и вашия скайп, нали, нещо така трябва, трябва да изглежда вашето записване, ето. Тук ще е вашия ник, тук ще е вашия скайп, нали. И като изтегна победителите, нали, да не викам, къде изчезна този играч, не знам, не е в сървъра, заради това ви искам скайповете, нали, да вадвам, нали. Първо като вадвам ще напиша здравей пич, ти си победителя, нали, Админа не ми е хелпал, тези неща съм ги събирал аз. Един мой приятел, който сега е АФК и е пранкнат. Крис, сорка, но ти си пранкнат. И да, значи томбулата ще го изтеля на 40 абоната. И да, това ще да ви клипа и чао!